Филипинските лечители и бешевните операции. Правя това видео, защото много хора ме питат за информация за Филипините. Филипинските лечители са така наречените фейт хилъри, лекуват чрез Божията енергия и вяра. Те реално са християни. При бешевните операции те вкарват ръцете си в тялото на човек и изваждат болна тъкан, като кожата остава без рана и без белег. Много хора имат резултати, усещат промяната още докато са тук, но хората, които задържат резултатите, са тези, които променят нещо в мисленето си, в действията си. Не знам дали сте чели примерно Луис Хей, но аз вярвам, че за всяка болест има емоционална причина. И това е нещо, което казват най-често лечителите: Stop thinking, или спри да мислиш това, което мислиш текущо. Какво друго правим? Първо, не ядем месо, не ядем захар и не пием алкохол. Освен това, всяка сутрин и вечер правим или на плажа, или тук в градината йога, кундалини и дори шамански практики. Опитваме се да променим мисленето си, като заменяме всякакви негативни изказвания и думи с позитивни такива. И освен това, най-много практикуваме благодарност и приемане. Отново ще бъдем настанени на брега на океана, края на февруари. И също така ще посетим една енергийна пещера, която тя е популярна най-вече на местните. Тя е за изчистване на миналото, на стари травми, на кармата и също така един от най-добрите бели плажове. Но ще ходим и на други плажове, особено при единия лечител, той е точно на плажа. Ако имате нужда от допълнителна информация или имате някакви въпроси, не се колебайте да ми пишете. Поздрави от Филипините, чао и до скоро!